al solito bistro, ho firmato metro quadro di cambiare agli usurai, ma più niente so di te. Forse un giorno ritornerai, Susanna, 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 mon amour. Susanna, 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 mon amour. Susanna, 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 mon amour. Io ti aspetto, mon amour. Акробатиката е много зрелищен спорт, който изисква колосална подготовка. Преди векове хората просто са се занимавали с физически упражнения, не мислейки как да нарекат заниманието си. Но ето, че днес всеки втори се стреми да се похвали, че ходи във фитнес зали, че плува, бяга или спортува нещо различно. И такова самочувствие е съвсем оправдано. Но едва ли знаете, че в основата на подготовката на високо квалифицираните спортисти, в който и да е спорт, се използват средствата на акробатиката. Защото днес, особено за професионалните спортисти, не е тайна, че са необходими ловкост, смелост и решителност, ориентиране в пространството, устойчивост и навици за самодисциплина. Всички тези качества стоят в основата на акробатиката. Turn away, I need your love, 'cause you're the only one that I've been dreaming of. Don't turn away, don't close the door, 'cause you're the only one that I've been hoping for. Come hold me tight, I need your light. Just come and take me to a place I love to be. Stay with me. Love is all I'm praying for. Stay with me. Give me strength to carry on. Stay with me. And the heart will surely find a way to go. Stay with me. Be my shelter when the angels disagree.
shelter where the angels disagree. Бързото развитие на акробатиката и широкото използване в другите спортни дисциплини се обяснява със следното. Акробатичните упражнения са ефективно средство за възпитаване и усъвършенстване на физически и морално-волеви качества, необходими в бита, спорта и трудовата дейност. Акробатичните упражнения са необичайни и зрелищни. Акробатите спортисти се отличават с правилна осанка, релефна и хармонично развита мускулатура. Техните действия се характеризират с висока координираност, смелост, красота на движенията. Диапазонът на сложността и разнообразието на акробатичните упражнения е извънредно голям. Най-простите от тях са достъпни за деца на различна възраст и подготовка, а за усвояване на най-сложните понякога не достига целият период на спортна дейност на човека. אבל